Sleepless Beats. Просто от уважение към вас спрях да кажа какво е положението и разбира се на госпожата да кажа, че когато има Шампионска лига и играе Реал Мадрид, да отида на протест. Значи протестите са по-малко. Стоим в пълна тъмнина, отчаяни от самота, прегърбени и изчупени от тежката съдба. Но знай, това е карма и сами сме си виновни, щом даваме властта на хора неспособни. От 30 години тъпчеме на едно и също място, а вътре в главата ми става се по-тясно. И питам се и чудя се до кога ще ви търпим. Оковите сте сложили и спънат и вървим. Това не е живот, бе, това е гавра с труп. Не искам аз да свиквам, че дъното е тук. Не искам и да чувам, че нямаме пари, а вози се в джипа и грам не те сърби. Но явно сме виновни за търпението голямо и продължавате да ни гледате погносено и през рамо. Народе! Носим си го кръста, държим го най-отпред в пробитата държава. Търсим своя лек, но рано или късно ще застана най-отпред. Главата ще надигна и няма да съм мек. Носим си го кръста, държим го най-отпред в пробитата държава. Търсим своя лек, но рано или късно ще застана най-отпред. Главата ще надигна и няма да съм мек. Вие сигурни бъдете, ще дойде вашето време да отговаряте пред Бога и дявол ще ви вземе. Тогава ще се молите и силно ще крещите, но няма кой да чуе и скъпо ще платите за пенсионерите ни бедни, за болните деца, за срината държава и нашата съдба, за 2 милиона братя в чуждата страна, а майка да скърби за своите деца. Българино, знай, ако не се надигнеш, ще продължава да те тъпчат, докато не изригнеш. И когато дойде време за страшният ти съд, отново ще се молиш да те разберат, че бил си търпелив, че бил си мекошав, когато те заробват, че гледал си назад. Носим си го кръста, държим го най-отпред в пробитата държава. Търсим своя лек, но рано или късно ще застана най-отпред. Главата ще надигна и няма да съм мек. Носим си го кръста, държим го най-отпред в пробитата държава. Търсим своя лек, но рано или късно ще застана най-отпред. Главата ще надигна и няма да съм мек. Спри да си повтаряш какво ще стане, аз съм сам. А хващай се и действай, батака става по-голям. Трябва да застанем, трябва да крещим. На тези, които ни поробват, трябва да платим. И те сами да видят какво е празнота, когато си с дете и чакате жена. Трябва да усетиш българския дух, защото не си сам и всичките сме тук. И винаги помни, и всеки тръгнал е от някъде, не се отказва е лесно. Твоите те чакаме, какво ще каже Ботев, какво ще каже Левски, щом видят ни на дъното с грешки нечовешки. Затова ли те умряха и ти да се откажеш, вместо хората поробилите силно да накажеш.